счупиха стандартите за модерни танци тук на нашата сцена. Лично аз съм имала щастието да танцувам с тях и да споделя тази емоция. Много от вас са гледали филмите Step Up и невероятните танцови битки. Една комбинация от страст, музика и танци. Моля, посрещнете на сцената Елусив и Ранда Пипа! Give me that.